Направете се с мен за разходка в парк. Вече съм ви споделяла, че спя на плитка, тъй като по този начин косата ми не се оплита и се предотвратяват накъсвания през нощта. След сутрешната ми рутина започваме с слънцезащита. Тази е на Аксислай и е минерална. И продължаваме с новият ми фондютен, който е на Euroel и е адаптивен. Съставките са му чудесни и наистина супер добре се адаптира на лицето. Аз бях изненадана колко добре се сля с естествения ми цвят. Много е лек през деня, въобще не го усещам и съчетава в себе си хем грим, тъй като има много хубава покривност. Хем, както ви казах, съставките са му чудесни и дава една прекрасна грижа на кожата. За веждите не използвам нищо за оформяне, освен леко да ги среша и то с пинсета, което е малко странно, но пък на мен много ми хареса как ги разресва. Продължаваме с един молив за очи и си контурирам с него съвсем леко носа. По принцип не използвам други контуриращи продукти, нито пък бронзанти, руж рядко слагам, въпреки че нямам навика. Наскоро си намерих уникален руж, който е на House of Her и много ми харесва. Той е течен и се слива чудесно, тъй като не обичам ружове, които седят като пудра. Продължавам с един молив за очи, който е водоустойчив и се води гел молив. Много ми харесва, тъй като не се размазва и ми издържа цял ден. И продължаваме с спиралата, тази е на Golden Rose и много я харесвам, много е бюджетна и разресва чудесно. Между другото съм я отворила още миналата година и въобще не е изсъхнала, което наистина е чудесна за цената. И от всички други спирали в дрогерията най-много ми харесва. Слагам си на очите и малко бял молив. Много ми харесва колко изразителни и колко по-големи стават. А нямам всъщност и търпение да свърши тази спирал, тъй като от Япония си бях купила още много други спирали и нямам търпение да ги ползвам. Продължаваме с този гланц на Токобо, който всъщност има плъмпинг ефект и наистина ви казвам, че има плъмпинг ефект, затова много съм го харесала, защото съм ползвала доста продукти с плъмпинг ефект, но за съжаление няма този ефект, който има този на Токобо. Малко хайлайтер и продължаваме с разплитането на кошницата. Тук вече косата не ми е много чиста и вече се е обезформила горе-долу, но на мен много ми харесва тази прическа, която е изключително небрежна и вълните след плитка са страхотни, тъй като харесвам много дълга коса и спането на плитка наистина много ми е спасило косата. Не излизам навън без бижута, слагам си това колие, което е от мъжа ми с камъни мойсанит, слагам си любимите ми тенис гривни, няколко пръстена. Когато нося по-голямо колие, като това, предпочитам да не си слагам обици. Отбелязала съм си още едно тенис колие, докато нямам всички модели на тенис колиета, тъй като всички много ми харесват, няма да спра да си купувам. Съвсем леко ще оформя устните с молив, много финно. Този молив много го харесвам. Той е най-бюджетният на Trendy Rub. Този цвят, който използвам, мисля, че беше 600. И от него много обичам да си слагам леко на носа и като все едно да придам някакви леки сенки на очите. Някак си се сливат и става едно много красиво и нежно съчетание. И съм готова. Тази тениска си я купих от Токио и я обожавам. Магазинът, който си я взех, беше GU. Не съм срещала такова качество на памука. Просто нещата са им толкова хубави, че ако отидете до там, не пропускайте да си купите тениски и въобще всякакви неща, тъй като не могат да се сравнат като качество с нещата, които се внасят тук. Оттам си купих и очила, те са на YSL и са страхотни. Това е последния модел, обожавам ги. От един много известен магазин за втора употреба си купих и тази чанта за 35 лева и беше абсолютно нова. Навън, между другото, пече страшно слънце и много се чудя всъщност дали вместо очилата да не си сложа шапка, тъй като много обичам да ходя с шапки, но по грешка съм сложила една жилетка, която е много пухкава и погледнете шапката на какво прилича. Така че се връщаме на визията с очилата.